Свещеници спряха концесията за крематориум в Добрич. Проектът за учредяване на концесия беше внесен на сесия на Общински съвет Добрич днес от кмета Детелина Николова. Той предвижда изграждане на крематориум върху 400 квадратни метра от гробищния парк, стена с ниши за урни и ограда. Срокът на концесията е 35 години. Проектът на решението за откриване на процедура за предоставяне на общинската концесия и обосновка на концесията бяха изпратени на областният управител, председателя на Държавната агенция национална сигурност, министъра на отбраната, министъра на вътрешните работи, министъра на околната среда и водите и на министъра на културата за становище относно обстоятелствата по член 12, алинея 2 от Закона за концесията. От всички тях сме получили положително становище. Такова обаче явно не е получено от Българската православна църква, стана ясно от емоционалните изказвания на свещениците Георги и Велико, които съобщиха, че дори Варненската митрополия не е уведомена. Православната църква отхвърля кремирането на покойните наши близки. Защо? Защото се смъртта на човек, душата не е безразлична към тялото. Тя отново носи това съзнание и живее с тялото. И православната църква, мюсюлманите също, и другите вероисповедания протестанти са против кремацията на нашите хора. Ще направим голям грех. От сърце и душа го моля. Такова нещо да не се допуска в нашия град. Самият символ на вярата завършва с думите. Това е православен символ на вярата. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Това е очакването на всеки един от нас. Човек не е само тяло, както подпогадат атеисти. Не е само душа или личност, както казва индуизма, където идва кремацията на мъртвите. Човек е една цялост на душа и тяло. Знаем, че това е становището на църквата. Вие знаете, че съществуват различни обстоятелства, за които църквата също в лицето на Светия Синод е уведомена. Липсите на места, на възможности в целия свят и вие го споделихте, че при някои обстоятелства, да, църквата допуска право на избор на всеки. Общинският съветник от Атака Атанас Атанасов предложи оттегляне на докладната, защото съветниците не са готови да вземат решение. Отсрочката е за да се запознаят с каноните и обмислят добре решението си. Това предложение беше прието.